Сутринта видях няколко полицейски коли в повече от обичайното по големите булеварди в София. Продължават акциите срещу нарушители на пътя. В този час е започнала операция, специализирана я наричат, между Сливен и Ямбол. Това е една сравнително натоварена отсечка с доста жертви и с много катастрофи. От полицията обявиха, че ще имат нов подход по време на проверките. Какъв е този нов подход? Жоро Манев ще включим сега. Пак казвам, това е отсечката Сливен и Ямбол. Добро утро! Добро утро. Точно така. Това е доста натоварен пътен участък. Може би мнозина, ползвайки подбалканския път и включвайки се към магистралата, са запознати с тежестта на точно този пътен участък. Само преди да кажем какво е специфичното в тази операция, буквално преди минута тук бе спрян автомобил, който, както виждате, вече е без номера. Тук при нас е комисар Димитър Кикьов. Нека преди да започнем да коментираме новия подход на полицията при тази операция, кажете ни какво се случи с този водач. Този водач се установи, че е без за правоуправление МПС и поради тази причина се прекратява регистрацията за срок от 6 месеца до 1 година. Номерата на автомобила са свалени. И сега към този пътен участък, комисар Кикьов, вие не изпратихте част от кадрите, на които се виждат нарушения. Първо, какви са тези нарушения? Кажете ни какво е специалното и по-различно на тази операция, която провеждате? Този пътен участък е с повишен пътно-транспортен травматизъм. Преди две седмици при неправилно изпреварване имаше челен сблъсък, при който почина едно лице, други три бяха ранени. От две седмици подхождаме по нов начин с немаркиран автомобил, видеокамера. В рамките на час в различни часови диапазони заснемаме движещи се автомобили и след това селектираме нарушенията. Интересното е, че за 20 минути в един ден бяха констатирани 11 такива нарушения. Всички водачи ще бъдат установени, издирени и ще понесат своите санкции за нарушенията, които са допуснали. Тоест тук, освен тук се спират, но преди това е немаркираният автомобил. Немаркираният автомобил стои на това място, а автомобила, който е полицейския оборудван, стои на около 4-5 км. Сега камерата показва какви са най-честите нарушения точно на този пътен участък, известен с черната си статистика. Този пътен участък, точно в момента, където преминава тира, започва изпреварването, а отсреща е зона с ограничена видимост. Няма видимост на автомобилите, които идват от срещната посока. И Жоро? Това предизвиква изключително опасни ситуации. Жоро, исках нещо да уточним, ако ме чуваш добре. Сега водача на този автомобил, който е със смъкнати номера, може ли да се придвижи с него до населено място да си го прибере или трябва да вика... Не парят, след като спряхте този автомобил, който няма шофьорска книжка водача, да, как ще бъде преместен този автомобил? Какво предвижда тук закона? Правоспособен водач може да го премести до местодомуването, но не и този водач. Доколкото разбрах, има и бременна жена вътре, доколкото... Има жена, но ще търсят правоспособен водач. А този, така, този водач е без продължава книжка... на този опасен участък. Жоро, този водач е без книжка не защото не я носи, а защото тя е отнета преди това или защото е изтекла. Малко повече за самия водач. И от кога е изтекла книжката, ако е изтекла или ако е отнета? Книжката откнета и книжката, каква е причината? Неправоспособен. Изцяло не е правоспособен. Така се опитаме да разговаряме с него, между другото, ако така ни обърне внимание. А той няма изобщо никога няма книжка. Разбрахме, че сте спрени от движение. Нямате книжка. От кога нямате? Защо е земата? Люпчо, прати ми на пътна помощ на Сливен за посока Ямбол на разклон Камен. Така, това е човекът. Не ни дава обяснение. Това, което потвърди обаче, че няма книжка. Въпреки това, обаче е качил пасажир и е тръгнал на някаква дестинация, за която обаче спрям тук. Книжката ще бъде отнета. Изчаква се човек правоспособен, който той да няма книжка. Премести Жоро? Автомобила, ако не, той ще бъде преместен на платформа. Изтекла ли или никога не е имал книжка? Не разбрах, като кажат неправоспособен, това означава, че той никога не е притежавал книжка в живота си. Така ли? Това разбрахме точно така, че не притежава свидетелство за правоуправление. Може ли пак да пробваме да отидем да го покажем? Искам да видим защо този човек си без книжка кара. Нека да го покаже оператора, ще отделим време за отпредаването. Издайте само да ни кажете, нямате книжка, защо сте качили на автомобила? Просто да ни кажете, каква е причината да се качили, карате бременна жена в колата.
Не иска да коментира човекът. Това, което виждаме, наистина, че пасажерът в колата е бременна жена. Най-вероятно отидат към болница или към някакво друго населено място. Така или иначе, човекът не ни дава обяснение каква е причината без свидетелство за правоуправление да се качи на този автомобил с пасажер и да кара в точно този натоварен пътен участък, който, както разбрахте, е изключително трагично известен с своите тежки катастрофи, за съжаление, само преди две седмици с поредната жертва тук. До там го докарахме, че ние да се чувстваме така леко неудобно, как притесняваме горкия водач с бременната, при положение, че безобразието е на лице. Вече имаме неудобство да притесняваме безобразниците на пътя, защото те имат някаква друга спешна работа. Човек без книжка си позволява след всичко, на което сме свидетели последните дни, да шофира. Иначе това изглежда доста по-добре, доста по-драстично, без номера и без възможност да откараш колата, ако си неправоспособен водач. Някой друг може да ти я закара колата до дома. Майче, сега виждаме. Го видим, хайде да го видим, Жоро, защото винаги сме в ситуация да ги показваме после, като убият някого, а не предварително. Просто трябва да се свикне, че... Да се опитаме да коментираме каква е причината да шофирате. Да ме снимате. Не, добре, и в гръб тогава ни кажете каква е причината да се качите на кола без свидетелство. Достатъчно казах. Да. Това е без коментар, това коментира шофьорът, който да. В момента дава показания пред полицията. Да. Той има право да не бъде сниман, а ние имаме право да се молим да не ни блъскат челно при изпреварване в различни ситуации водачи без книжка. Наистина, колкото и да си спокоен, можете да вбестиш рано сутринта в 7:40, доцент